Второзаконие, глава 18 и 19. Бог дава через Мусей нареждане за тези издръжката на левитите. Като вземем изследванията, които Бог дава нареждането за левитите и свещенците, не виждаме, че Бог има едно специално отношение към тези, които работят в храма и са свещеници и левити. Те са разпръснати между другите племена. Изглежда Бог иска да ги поставя там като за пример на другите, на останалите израелени. И същевременно всичко това, което произвеждат израелените, десетата част ще бъде за издръжка на левитите. 11 племена издържат едно племе. А това племе, левитите, всичките дават десетък от това, което са получили, издържат свещениците. Така че Бог иска тези, които работят в Неговия дом и са задължени да разясняват Неговия закон, да не се занимават с друго неща, а с това, което им е поверено, за да изграждат духовното виждане на израелите и как да пазят Неговият закон. Затова Бог казва чрез Моше, те нямат наследство, в мисъл, нямат определена земя, която е дадена, както на всички други племена получават земя създадено с жребие, но левитите не получават земя. На тях им е разпоредено между другите племена да живее там. Обаче допълнително свещениците, които служат в храма, част от жертвите, които жертват народа, определено казва плешката на всяко едно животно, което ще се принася като благодарствена жертва, защото жертвата за грях се изгаря. Обаче благодарствените жертви се консумират от този, който ги преднася пред Бога, като благодарност пред Бога. От тези жертви плешката главата казва челюстите и стомахът. Това принадлежи на свещеник. Трябва да се дава от този, който принася жертвите. И понеже става въпрос за жертви, има и специално предупреждение да не стават идолопоклонци, да пренесат жертва на някои други богове. И същевременно всичко това, което се обере като пръв плод от дървета, се дава на свещениците. Това е допълнителното възнаграждение на тези, които са свещеници в храма. И тук е едно предупреждение, което ако вършите го знаят, няма що да се страхуват, но трябва да устояват истината. Да не правиш никакви нарязвания по телото си за мъртвец. Забранено е. Телото не трябва да бъде нарушавано по никакъв друг начин. Защото телото е създадено от Бога за Него храм.
да не правиш, казва, никакви нарязвания по тялото си. Строго забранено. Да няма изгаряни, както правят тези на идолите на своите синове и дъщери. Да не си стрижеш, тук пръснеш косата пред за мъртвец. С една дума, Господ иска да пазиш онова, което Той ти е подарил, не да го разпалиш или да го принасяш като в служение на идолите. Строго се забранява принасянето на човешки жертви. Да не принасяш, да не изгаряш нито дъщеря си, нито син си. Изгарянето е било в тези молох или вау. Се правили специални изтокани. Кухи образи, изглени от метал, но те са кухи, с протегнати ръце, а вътре се запаля огън. Докато се нажеже и се поставят тези деца, се хвърлят на тези нажежени ръце и там изгарят. И Господ казва, да не се намира между вас такъв. Именно тези окултни практики въобще да се не практикуват строго, забранено и тук прави изброяване на всичко това, което Господ забранява. Ние четем тук стихове 10. Да не се намира между тебе някой, който да дава сина си или дъщеря си през огън, да ги бе. Нито чародей, нито астролог, гадател, умаятел, никой бояч, запитвач на зли духове, врач или запитвач на мъртвите. Строго забрана, но се уточнява всичко подробно. Защото всеки, който прави тези дела, е омразен на Господа. И поради тия мерзости, казва Господ, изгонва тези люди от тази земя, която те населяват. В 18 глава, това е една краят, е едно пророчество за идването на Месия. Именно това има предвид Христос, когато говори с фарисеите, ще може и писа за мене. И тук Бог казва на Моисей какво? Ще им издигна между братята им пророк като тебе. Това е отговор на това желание на народа. Те се оплашиха. Бог слезе, земетресение, огън, глас като грамотевица. Тега ще умреме, ти говори. Ти да не слушаш, което Господ ти казва, но ние да не чуем, да не умрем. И Господ казва, добро е това, което каза, аз ще ми издигна пророк между тях, който ще бъде вместо тебе. И този пророк казва, ще говори моите думи. Няма да говори от себе си. Защото това е разликата, която Бог дава чрез Моисей. Лъжепророците говорят от себе си. Но този пророк казва, ще говори моите думи. Какви ще познаеш, че това е Божие Слово? Това, което казва пророкът, се сбъдва и се изпълнява. Но този пророк не те учи да отиваш да служиш на други богове. Ако Словото му се изпълнява, а те учи да служиш на други богове, лъже пророк. Отклоняваш благовест. Ако Словото му се сбъдва и ти казва да служиш на Бога и да внимаваш, това е пророкът, който аз съм пратил. И именно тези думи, които
Бог казва чрез Мойсей, ще сложа моите думи в него. Обаче има и, има и санкция. Всеки един, който не слуша пророкът, ще отговаря пред мене. И той има предвид Исус, когато говори чрез фарисеите. Има много добре предал това апостол Йоан в своето Евангелие, 12 глава. Христос говори точно онова, което ми е дадено. Точно така, както Бог открива, че той е какво ще прави този пророк и какво ще говори. Така, Христос казва фраза, че онова, което той говори, не го говори от себе си. Какво Мойсей казва, пише за им. Какво писа Мойсей? Аз ще им издигна отсред братята им пророк, както съм издигнал тебе. Ще туря думите си в устата му. И той ще им говори всичко, което аз му заповедам. А който не послуша думите му, които той ще говори, в мое име аз ще изискам отговор от него. И какво казва този пророк? Христос казва, четем в Евангелието от Йоанна 12 глава, от 44 стих до края. А Исус извика и рече, който вярва в мене, не в мене вярва, но в Това, който ме е пратил. И който гледа мене, гледа в Това, който ме е пратил. Аз дойдох светлина на света, да не остане никой в тъмнина, който вярва в мене. И ако чуе някой думите ми и не ги пази, аз не го съдя. Защото не дойдох да съдя света, но да спася света. Който ме отхвърля и не приема думите ми, има що да го съди. Словото, което говорих, то ще го съди последен ден. Защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед какво да каже и що да говоря. И знае, че онова, което той заповедва, е вечен живот. Той ще говори моите думи и Исус казва, Отец ми каза какво да говоря. И неговата заповед е, която аз изявявам. Обаче, ако не слушате, Словото ще ви съди. Мойсей казва, че Господ казва, аз ще искам отговор от този човек, който не слуша Словото, което той говори. И така, това е, което Мойсей говори, пише за Исус. И тук е пророчеството, което е строго определено. Какво ще говори Исус и откъде ще дойде това негово говорене, че той слуша тези неща, които Бог му е казал и ги изявява. И така, пророкът говори Божите думи. Пророкът наставлява човекът, но пророкът съветва людите да слушат и вършат онова, което Бог заповядва. Ако посочва друг начин на поклонение на Бога, това е лъжепророк, трябва да се убие с камъни. След като дава заявява на човеците онова, което Бог е определил. Бог казва, човеците трябва да вършат онова, което Бог. И понеже ако направят нещо, което е отклонение, Бог казва поначало да не се убиват людите. Но ако се случи такъв проблем, че бъде човек убит, има две положения. Едното е предумишлено убийство.
другото е по невнимание или нежелание, обаче се е случило и Бог описва какво, как става това, което е непредумислено. И обяснява, ако двама отиват да берат дърва и един замахне с брадата да апат желязото и скочи удари човекът, това е него образил, не е предумишлено, но е обичното извършено. И понеже ближният брат или ще иска да, да премахне в, в тази възбуждане на неговият ближен, да убие и другия, да го премахне, казва, за такива човеци се предвижда градове за прибежище. Може да прибегне там. Не предумишлено убийство. Ще прибегне в този град и там ще живее. Там е защитен. Никой не може да го преследва там. Нито може люди, които са в този град, да го предадат. Той е град прибежище. Именно за такива непредумишлени убийства. Защото има казва, Бог го е предал, той Бог е искал по някакъв начин да се случи това нещо и се случва. Прибавят се, казва, в начало ще имате три града, като се разшири и завладееш останалата земя, която Бог е дал, ще прибавиш още три града. Значи, шест града прибежищни, които са обаче само за тези, които са извършили това непредумишлено убийство. Обаче, ако човекът го е мразил и го е нападнал и го убил, и там да прибегне, людите трябва да го предадат. Защото тук казва Бог, всеки ще понесе своята вина. Обаче трябва да се пазим, да не правим обвинение против човека, който не е виновен. Лъжесвидетелство. Казва, неправеден обвинител. Бог мрази това. Неправеден обвинител. Лъжливо обвинение. Като се получи това лъжливо обвинение, Бог заповядва да се изпита. И това, което човекът е намисля да направи на този, който обвинява, да му се направи същото. За да се внимават людите, да не правят лъжливо обвинение. Щом съдиите издират, че това обвинение е лъжливо, докаже се с двама или трима свидетели, това, което е мислил, да надее, да направи вреда или да му се надее на този човек като наказание, същото нещо, което той е мислил за този човек, ще го постигне него. Без изменение. И така, Бог иска неговите люди да спазват неговите нареждания. Иска да се съсредоточи вниманието на човеците, когато работят в местото, където Бог им е определил. Да се пазят границите, да не се влиза в чуж имот. Защото казва, да не преместваш междите границите, които са поставени. Бог забранява присвояването на чуж имот. Именно това е преместване границите. Да не се преместват, да се пазят. Подлежи, ние ще видим по-нататък, че това подлежи на проклетие. Проклет, който премества межди. И затова много от людите и сега преместват тези работи и си носят проклетие и се чутят откъде идват. И от тук. Бог казва да не се прави това.
Всички онези предупреждения, които Бог казва в Словото си, ако човеците си ги нарушават, си носят последствията и затова не трябва да се питат, ама защо стана това, защо, ако има Бог, допуска това, защото се не спазва Неговите нареждания. Така че тези въпроси, които неверните задават, са излишни въпроси. Те не приемат онова, което Бог казва да се прави, отхвърлят Божия закон, а после се чудят защо Бог изпълнява своя закон и защо го прави. Господ иска да се наказва провинението, точно определено, да не се излиза извън това, което Той определи. Именно това, което и вярващи, и невярващи казват око за око, за зъб за зъб, рана за рана, но не повече. Именно това е определение, строго определено, да не превишаваш неща, които не заслужава човека да ги понесе. Ама той е виновен, обаче определената вина трябва само тя, нещо повече, да не слезе от повече. По този начин човеците се учат да изпълняват Божиите повеления. Има една много хубава изказване в книгата на пророк Исаия, 26 глава, когато се проповядва твоите правила, людите се учат на правда. Именно това е, което липсва в този свят. Людите не се научат на правда, защото не се проповядва Божите закон, Божият правила. Затова ние имаме нещо, което можем да дадем на този свят. Това е Божите правила, Божият закон. И ако се спазва Божият закон, людите ще вършат правда. Бог да ни благослови. Amen. И слово